На 20 декември се навършиха 69 години от първия боен полет на поручик Димитър Списаревски, който през 1943 година жертва живота си, като извършва таран срещу вражески самолет. Политическа партия „Атака“, БНРП и БНС отбелязаха тази годишнина с поднасяне на венци пред паметника на пилота на лобното му място край село Пасарел. На 20 декември 1943 година е първият и последен боен полет на поручик Димитър Списаревски. Пилотът загива, след като сваля тежък американски бомбардировач Б-24 чрез въздушен таран по време на бомбардировките на София през Втората световна война. Нито един български летец не е пряк свидетел на сблъсъка. Той е видян единствено от американски пилоти, които наблюдават атаката от съседни самолети. Буен, неустрашим и дързък е поручик Списаревски във въздуха. Отстъплението му в боя е напълно чуждо, противно и невъзможно. Полетите си той върши на максимални обороти в учебен бой, атакува с такава стръв, че понякога отнася наказания. Той заявява на другарите си: „Ако някога ми падне насреща противников самолет, ще го изям, па ако ще и с машината да се блъсна в него, а друг път ще се блъснеш и ще свалиш поне един бомбардировач, но няма да му дадеш да мине тая свещена земя и да я поръси с бомби“. Такова е било мисленето на поручик Димитър Списаревски. По време на въздушния бой с безумно смела маневра той сваля един бомбардировач. Измъква се от два американски изтребителя и се насочва към група от 16 самолета, но в борбата си с охраняващите го британски изтребители свършва патроните на бордовата картечница. Тогава, без колебание, той се врязва във водаческата машина. Бомбардировачът е разцепен във въздуха. Спасява се само опашният стрелец, който е изхвърлен заедно с картечниците от ударната вълна. Самолетът на Списаревски пада на височините на село Пасарел, Софийско. Тялото му е открито сред отломките. От другата страна на селото пада поразеният бомбардировач. Врагът е принуден да се оттегли и да хвърли бомбите си в полето. Има различни свидетелства за тарана, но единствен реален очевидец е пилотът на американски изтребител, който малко след това също е свален и пленен. Лейтенант Едуард Тинкър, участник във въздушния бой на 20 декември 1943 година, заявява: „Българските летци се бият с ожесточение, като че ли защитават най-скъпата светиня на света. За мен те изчерпват понятието ненадмината ярост в авиацията“. Димитър Списаревски, първата жива българска торпила, е произведен посмъртно в чин капитан. Политическа партия „Атака“, БНРП и БНС отбелязаха с шествие и поднасяне на венци пред паметника на пилота на лобното му място край село Пасарел 69-та годишнина от първия боен полет на поручик Димитър Списаревски, който през 1943 година жертва живота си, извършвайки таран срещу вражески самолет. Да дойдем тук ни накара геройската саможертва на героя, на летеца, на аса на България Димитър Списаревски. Тази саможертва беше прикривана дълго време през дългия комунистически режим, но това е нормално, защото то не съвпадаше с техните намерения да ограбят духа и имотите на българският народ. Сега, толкова години след неговата саможертва, мисля, че са 70, България е малко по-свободна и ние сме тук вече свободни и никой не ни притеснява и не може да ни спре. Защо и сега се споменава той, колкото да мина в новините за половин минута? Има ли пак някаква цензура и пак само националисти сте тук в начало с „Атака“? Нормално е да има цензура, защото през 20 годишния криминален преход комунистите на практика не са се махнали от властта и ние може да ги поканим още тази година да го направят сами, защото ще ги пометеме на изборите. То е ясно на всички, че при извършване на криминалния преход 1989 година те преразпределиха държавната хазна в ръцете на техните некадърни деца, които сега са работодатели на повечето от нас. Симон, вече по традиция сте тук. Един герой забранен преди 1989 година. Малко ли останаха такива в България? Ами не са малко. За съжаление са все още доста, които по една или друга причина са забравени, пренебрегнати, низвергнати дори от официалната историография, както и от политическата ни класа. По правило това са герои, които преди 9 септември са се изявявали и са правили впечатление със свои най-вече национални позиции. Хора, които
са били националисти по убеждение и след 9 септември разбираемо комунистическата система прави всичко възможно техните имена да потънат в забрава. Най-странното е, че след 10 ноември, след падането на комунистическия режим, новата уж демократична власт продължава да потъпка имената им, продължава да прави всичко възможно те да тънат в забрава и техните подвизи, техните наистина геройства, не е пресилено да кажем, да са неизвестни за по-голямата част от хората. Пак отново, и това се случва 23 години в преход, както казваме, то не се разбере точно към какво е този преход и пак само националисти сте тук. Ами да. Факт е и е най-нормално да сме такива. В крайна сметка капитан Писаревски също е бил националист. Малко известен факт е, че той освен офицер от българските военно-въздушни сили е бил член на Съюза на българските национални легиони. Най-голямата младежка патриотична организация преди 9 септември. Виден член, деец, активен. И това е едно от обясненията за това неговото име да не се споменава. И днес, и след 9. Но в крайна сметка паметта сред националистите за него е жива и ще става все по-жива. Днешното шествие, мисля, че 10-то поред, което правиме. И трябва да ви кажа, че всяка година хората стават все повече. Когато за пръв път дойдохме преди 10 години, бяхме шепа хора. Може би не повече от 20 или 30. Няколко години насам шествията до неговото лобно място са от порядъка на 100, 150, 200.